Здравейте, хора! Предполагам, този клип с ластици до сега не е правен в YouTube. Защото аз поне не го видях. Да, разгледах YouTube и видях всичките начини, как са летели гривни. Има доста често най-лесния начин, който ето този. Тази е малко по-дебела, а друг начин е. Имам още някои неща тук. Имам няколко дебели и една по-тънка. Тази е тънката, а тези са дебели. Така, това нещо не ни трябва днес. Разгледах се и реших. И да, видях, че едно нещо, което аз знаех, не беше направено там. И аз си казах, не. Един момент, как може да го няма? И тогава реших да го направя. Как да си направим окраска за молив, химикал или нещо подобно. Така. Ще трябва да си сложите двата пръста ето така. И на единия пръст, вижте, слагате на единия пръст, завъртате. Слагате на химикала, завъртате и слагате на другия пръст, който сте преценили да правите. А така трябва да сте захванати. Аз ще редувам най-вече розово и черно. Започвам с черно. След това слагам отгоре. То е като нормалното плетене, с едно е плетеш на 3. Слагаш отгоре. Тук. После слагаш още едно отгоре. След това го премяташ вътре. Това е към най-обикновения начин, който ви показах. От ето този, само че плетете на 3. Така, след това слагате още едно. И след това съответно отново премятате. Мисля, че не се вижда. Ето как трябва да изглежда за сега. Малко ще ви болят пръстите, като мен в момента. Но ще потърпите лекичко. Да, ръката ми е на точки, но... Ето. След това... продължавате по същия начин. Пускате го ето тук по средата между пръстът и химикалът. Да. Ето как изглежда за сега. Леко може да подръпвате надолу, да се оформя. Така. Така, ще спра за малко, ще поплета лекичко и ще се оформи. Изчакайте ме. Та хора, ето ни окраската. Вече имаме дългоре. Вършим вид. Така, не казвам, че от цялата окраска трябва да вземем целия химикал. Казвам, че колкото искате. Аз по принцип я използвам от тук до тук нагоре, за да мога да подфана е тук и от другата страна на същото място и това е една удобна химикалка. Така. Така. Според мен се получава някакси много, как да кажа, много
шант. Някак си много... как да го кажа? Някак си много навито. Сега ще ви покажа. Че боли. Може да се посъдерите малко, но... Все пак. Ето вижте, навива се. Леко и... Да. Може на камерата да не се вижда хубаво, но се навива ето тук. И да. Та накрая ще стане малко по друго. Ще спра за малко отново, ще доплета докъдето искам и ще се върна, за да видите как става накрая. Така, това на мен ми стига. Тук вече може да видите как се навива. Това на мен ми стига и ще ви кажа как трябва да стане. С помощта на тази кукичка, чакайте, но първо си пригответе от закопчалките, като тази и тази. Много от вас знаят от закопчалките какви са. Аз използвам най-често от тези, които са S. Така, с помощта на тази кука взимаме и двете от тази страна. Закопчалка няма да ни трябва, това не е глидно. Взимате от тази страна и го примятате на тази страна. След това в същия начин и от тази страна. Поправете го лекичко, така го разтегнете. Така. И тара. Искам да не изглежда идеално. След това, където сте разтегнали малко повече, там се го хващате и пишете. Много обичам такива краски и се надявам, аз ще продавам и се надявам доста пари да събера. Всъщност аз спирам да се имам много пари, но да. Така. Ще ми показа как става това. Предполагам, че няма какво друго да ви покажа. Така че или чао. Всъщност няма